Проблемът с бездомните кучета е един от най-сериозните в столицата. Стотици са пострадалите от агресивните четириноги. Освен хора обаче, животните са започнали да нападат и автомобилите. Вижте как една кола може да бъде буквално изядена от кучета. Една сутрин на път за работа Теменушка забелязва необичайни щети по новия си автомобил. Бях втрещена и неприятно изненадана, че от дясната страна бронята на автомобила е изкъртена и освен това навсякъде е надрана и нахапана, като дори част от ламарината липсва. Ето какви щети може да нанесе едно четириного на един автомобил. Собственичката има няколко теории защо кучетата са нападнали точно нейната кола. Автомобила вечерта, когато е паркиран на паркомястото, е бил все още топъл, т.е. ламарината е била топла. Ниски са температурите, при което котета се скриват отдолу под автомобила и кучета, опитвайки се да ги хванат, започват всячески да ядат, ако мога така да се изразя, от автомобила и да дъвчат бронята, за да се доберат някакси до котетата. И според мене, тъй като дори липсва и част от ламарината, борбата е била безмилостно жестока. На следващия ден Теменушка отново спряла колата си в района и тя отново била нападната през нощта, а щетите станали двойно повече. За щастие, колата е с пълно автокаско, което ще покрие щетите. Всъщност такива случаи са рядкост в застрахователния бранш. Въпреки това от колегите от обслужване на щети са ни разказвали за подобни случаи, които наистина са доста интересна гледка. Вредата върху автомобила от подобни охапвания може да е между 5 и 6% от неговата стойност.